Когато бях бременна с Йоана преди много време, още беше в началото на бременността и още не се знаеше тя дали ще е момиче или момче и аз сънувах един сън. Съня беше, виждам портрет, черно-бял портрет, картина, нарисуван портрет, картина, на която е изобразено моето дете, което ще е момиче. Виждам един портрет, в който тя е на 9-10 години и един портрет, в който тя е на 16-17, горе-долу в тази възраст. И аз тогава вече бях 100% сигурна, че детето, което нося, ще е момиче. Хора, знаете ли кое е най-странното? Сега се спомням съня, все едно сега го гледам пред очите си. Най-интересното в цялата тази работа, че всъщност това, което видях в съня си, Йоана на 9, около 9-10 годишна възраст, е едно към едно с това как изглежда Йоана в момента. Едно към едно, хора. Не знам какво е това нещо, но абсолютно същата. Същите очи, същата коса, същата форма на лицето, същата. Аз съм я видяла преди въобще да знам тя дали ще е момиче или момче. Да видим като стане на 15-16 дали ще изглежда така, както се спомням в съня ми преди да я родя, но... Имате ли вие някакви такива интересни ситуации? Това е другата интересна ситуация, но някой ден ще ви разкажа и за него. И за него!